Доналд Тръмп иска още тази година в столицата да се състои грандиозен военен парад с войници и танкове. Новината, която беше съобщена от вестник Washington Post, малко по-късно беше потвърдена от Белия дом. За първи път американският държавен глава сподели подобна идея по време на посещението на френския президент Емануел Макрон във Вашингтон. Тогава Тръмп каза, че е останал силно впечатлен от френския военен парад в Париж по случай националния празник на страната на 14 юли. Искам да кажа, че бях ваш гост в Деня на Бастилията и това беше един от най-великите паради, които някога съм виждал. Можем да направим нещо подобно на 4 юли на Пенсилвания Авеню в Вашингтон. И до сега във Вашингтон са организирани по-малки военни паради. Танкове по Пенсилвания Авеню за Денят на независимостта обаче ще бъде нещо ново за американците.